Ние, между другото, тук сме имали като гост, а и сме имали възможност с теб специално за личен контакт с един от безспорно най-добрите гайдари в света. Даже както малко преди ефира коментирахме с нашия колега Коце Панчев, е единствения в света гайдар, който може да изсвири Summertime на гайда, нещо, което се е случило през 2009 година, мисля. Да, преди години, 2015 година. 9-та е било първото турне на ансамбъла ли беше? Точно в така. Америка. Точно така. И в Америка всъщност за първи път Веселин Козмов го изсвирва. Точно така. Пред публика това става обществено достояние. И благодарение на една публикация отново на Коце Панчев във Фейсбук, това става достъпно и достига до много хора, включително Антонио Бандерас, мегазвездата, с който после те се изсрещат, те го изненадват ансамбъл Българа и специално Веско Козмов, изненадва самия Бандерас. Наистина впечатляващо, той беше наш гост и разказа и емоцията, показахме и видеото, обаче ми се иска пак да го видим това видео или първо, ако има възможност да се чуем с Веско и видим как ще ги структурираме. Нека да видим първо видеото, защото все пак да припомним на нашите зрители и още веднъж да кажем за гайдата, че от наистина много години предавана през поколенията и ето как влияе дори на огромни звезди. Огромни звезди. И ние трябва да аплодираме. Просто страхотно изпълнение. Между другото, само да отбележим отново, когато е станало достояние това и е било отразено в щатската преса. 2 имена са били отлъчени. Разбира се, страхотен отзив след гостуването на ансамбъл България. Сравнение дори с Lord of the Dance. Като влияние върху публиката, но освен името на хореографа и основател Христо Димитров, е отбелязано и това на виртуозния майстор на гайдата Веселин Козмов, който сега е в нашото студио, макар и през екрана ни. Веско, здравей! Много се радваме, че успя да ни отделиш малко време и така ще можем да си поговорим с теб точно по твоята линия за гайдата, защото направо точно тази тема. Така е, да. Здравей, как си? Благодарим. Живо здраво, как се казва? Живо здраво, украсил си вече елхата. Готвиш се за... Да, супер е всичко. Чудесно е. Веско, с една новина започнахме днешното предаване, която сметнахме, че трябва да бъде водеща. Българската гайда и гайдарството, включени в списъка с нематериално културно наследство на ООН. Страхотно признание за нас, нали? Абсолютно. С една дума. Да. Това може би трябваше да стане още преди време, но като всяко такова нещо, сигурно си има процедури, да си мине време, да бъде оценено. И както се казва, мисля, че все пак е на време. Да. Да. Напоследък виждаме една голяма вълна от желаещи да учат гайда. Дано да не е само мода за момента, но мисля, че няма да е. И още повече с тази грандиозна новина съм сигурен, че още много гайдари ще проявят желание и начинаещи, и
и такива, които са вече в процес на обучение, както и ние всички като професионалисти. Да, сигурен съм, че на всички ще повлияе. Както казахме, нас пък ни кара да се чувстваме горди. А ние специално сме горди с познанството си с теб и възможността директно да разговаряме. Наистина е така. Ти казваш, че възможно и да е мода, но е възможно и да е такова възраждане, опит за съхраняване на наистина една стара наша традиция. Ти го усещаш и в своята школа. Учениците, абсолютно, които идват при теб. Да, абсолютно на различна възраст са, но сега искам нещо да вметна само за кратко. Да. Скоро прочетах една статия за един гайдар, който със своята гайда спасява живота собствения си и на двама негови приятели. С гайдата си. Как е станало това, Веско? Ами, те са били осъдени на смърт, както се казва, точно статията, както го изписва, и му дават последна дума. Така. Съдиите, които са били там, съдебния състав, му дават последна дума и той ги помолил, мога ли да изсвира нещо с моята родопска гайда. И те му казват, да, последната дума имаш преди да изпълни присъдата, вие тримата сте осъдени. И той започва да свири родопската песен "Мила ми е, мамо, драчка ми е", при което така силно развълнува, да ни каже и просълзява съдебния състав, че те отменят присъдата и неговата и на двамата негови приятели. Отменяте и после години след това те му пишат и му благодарят за това, че им е спасил живота с гайдата си и с песента. Това е страхотна история. Ти между другото правиш нещо подобно. Сега не буквално да спасяваш животи, но спасяваш една традиция, така е, от заличаване, а и разбира се, доставяш удоволствие на всички нас, които слушаме. Старая се. Да, браво, ние винаги те поздравяваме, подкрепяме те, макар и така дистанционно и не пряко, но сега много ми е интересно, аз понеже не съм запознат, Даниела се прави на запозната, но и тя не се сеща коя е "Мила ми е, мамо, драчка ми е". Имаш ли покрай теб гайда така? Можеш ли леко да захванеш или не е сега момента удобен? Винаги е удобен момент, даже мога и да ви изпея. Чудесно! Кой ще свири, ако ти пееш? Стефане, това е човека оркестър. Мога и да изсвира. Да, добре. Как искате? Както ти е удобно, Веско. Ако искаш, запей и я засвири след това. Добре. Първо ще изпее песента. Тя, разбира се, за всички приятели и фенови, и които ме познават, ще изпее, после ще изсвира нещо с тракийската гайда, но нека първо да запея песента. Добре, заповядай. Мила ми е, мамо, драчка ми е, Шипковска на мамо, чоста гора. Браво, Веско. Ама ти хубав глас имаш, виж как не изненадваш. Аз съм чувал, че пееш, но не съм те чувал да пееш. Нещо ще изсвира с тракийската гайда. Ако имам и време, разбира се. За тебе времето... Имаш, Веско, абсолютно, време. Няма ограничения в това предаване. Добре. Искам да поздравя отново приятелите, феновите, моите приятели от Марково и всички в цяла България. Поздравяваме най-вече целият ви екип на БГ+. Мерси, благодарим. Бъдете ми живи и здрави, благодаря ви за всичко, желая ви весело коледно посрещане на новогодишните коледни празници. И за теб да е така. Сега ще ви изпълня нещо. Ти как бързо я надуваш? Добре, че не е взел родопската, че иначе нямаше да стигне времето. Стани го изтънцуват.
Ставай. Браво, Анка. Браво, Веско! Браво, Веско! Благодарим ти. Много ти благодарим. Ти се заиграваш наистина виртуозно. Абсолютно, да, наистина. Благодаря. Бъдете живи и здрави. Бъди жив и Ти здрав и също. ти. Благодарим ти, че се включи и до скоро. До скоро виждане, За мен Веско. е лично удоволствие. За нас също. Чао. Чао. Чао, Веско. Искам тук да кажа, че първо ми се доигра. Второ, това, което коментирахме, че всъщност техниката не може да хване целият обхват на Не гайдата. може микрофона, виж как взе да и изпуска. точно това много ми хареса, защото е един точен пример и нагледен пример как всъщност технологии, но в крайна сметка, като става дума за изкуство, нали, малко по-така. Да, малко по-меренко. Да. Между другото, видя как докато пееше Веско, преди да засвири, защото тракийското по-ми обягва, докато пееше бях готов да захвана. Видях. И веднага колегите отгоре ме усетиха и влезоха в студио и ме притесниха. Да, нали, така е. И аз взех да махам с ръце, но както и да е. Сега, има си време и място за всичко. Така е. Сега. И ще го видите в сряда.